Let's go. Break dance, b-boy. Let's go. What is up, my people? Добре, ще е поредният тренировъчен влог, в който днес с Гого и Алекси ще ви покажа една тренировка, която може да изпълните от комфорта на вашия дом. Защо? Защото не всеки разполага с фитнес, защото не всеки се чувства комфортно да тренира при други хора и защото може пък да натрупате достатъчно знание и сила, така че когато отидете в залата да се чувствате уверени в себе си. Сега Гого ще обясни тренировката. Значи, за днес сме подготвили 6 упражнения за различните мускулни групи. Дърпане, бутане и крака и корем. Ще направим 4 рунда и в зависимост от трудността на упражнението, спрямо вие как приемате за трудно това упражнение, ще направите по-малко или повече повторения. Също така сме планирали да ви покажем 3 различни нива на всяко едно упражнение и по този начин не само начинаещите могат да тренират, също така тия, които са малко по-напреднали и за много по-напреднали. Така че, виж ги тя. Говори, говори, Гого. Слушаме. Може да обясняваш. Крусификс. Така че, ще са много елементарни упражнения. Въобще няма да ви е много трудно, стига да изпълните както си е дадено на дъската и както вие ви обясним всички упражнения. И накрая не знам дали ще правим борба, това ще го решим в действие. Всичко, а? Да се върнем към упражненията, оставяме тия двамата да се борят. Първо упражнение ще бъдат лицеви опори, второ упражнение коремни преси за страничната част. Трето упражнение – български клек, сгъване за бицепс с хавлия, това упражнение ще ви е много яко, кофички за трицепс и планк джак с маунтейн клаймбърс, кръстосвайки катерачи. Значи, ще направим различни нива на всяко едно упражнение, за да може всички да тренирате, за начинаещи, за средно ниво и за по-напреднало ниво. В зависимост от трудността на упражнението, ще правите по-малко повторения, ако сте в по-начинаещо ниво, или ще правите повече повторения, ако нивото ви е много по-напреднало. Ще си дадем една до максимум 2 минути почивка между всеки рунд. Така че да започвам. След края на обяснението на упражнението ще видите един цялостен рунд, който правим ние. Значи, за да направим тази тренировка, трябва да загреем много добре. Започваме с стави и сухожилия, започваме да въртим така китките, така и въртим влезените. Едновременно смяна. Не го виждаме. Он не го виждаме и кръста. Сега кръст. Пет на страна. Смяна. Много е важно всяка става да се раздвижи. Сега от една страна към друга страна и макарена. Долу, петна страна, гледай към ръката. След всяко завъртане. Добре, сега рамене. 15 напред и 15 назад. Сега лакти, 20 навътре и 20 навън. Нагоре и надолу, завъртайки ръката. По този начин ще разтегнем гърба много хубаво. Сега отваряме и кръстосваме. Когато отваряме, палците отиват назад, когато кръстосваме навътре.
Детайлите правят много голяма разлика. Сега с отворени крака. Надолу и нагоре 10 пъти. Добре, брат. 5 пъти на стена. Вдигаме раменете нагоре. За да не боли гръбначния стълб. Да не се засегна някой нерв. Добре, сега за крака. За псоа съд. 5 завъртания на страна. Псоас. Или псоас. Това малкият мускул, който свързва коремната преса и ядрото с краката. Ако можете да го правите, докато пазите равновесие на един крак, супер. Ако не, може всеки път при всяко завъртане да докоснете земята. Или просто да се придържите. Да се придържите някъде. Представете се, че в момента се държа за лост. Да. Защо? Сега 10 пъти на страна. Залюляване на противоположния крак. Опитвайки се да го докоснем с противоположната ръка. 10 пъти на страна. Да. От кръста до задно бедро се усеща. Много добре, много приятно. Сега сгъваме китката надолу и завъртаме целият лакет. Може да усетите това движение даже и до рамото. Ако ви пука рамото, е нормално. Между 10 и 15 пъти на ръка. Добре, Алекс искаше да каже. Ще започваме с първо упражнение лице и опори, т.е. когато започне кръга, след като изпълним едното упражнение, директно минаваме към другото. Сега ще има лека почивка между упражненията в началото, когато ги показваме, но по принцип, когато върви целия рунд, започваме 20 или 40 лице и опори, веднага след това минаваме на коремни преси, веднага след това на клек, веднага след това на загъване бицепс, така докато не свърши целия рунд. Идеята е да тренировката да бъде максимално интензивна през цялото време с тежестта на тялото и да контролираме темпото, така че не може да стигнем до края на рунда без да сме си изплюли дроговете. Сега ще покажем три разновидности по-скоро от новото разновидност лице и опори. Три различни нива. Точно така, да. Зависимост. Аз ще започна с първо ниво, с най-базовото, най-основното, на колене. Тъй като Алекса, това най-начинаеш само. Да, след като аз не знам много, те са по-професионалисти. Алекса ще направи нормалните лице и опори, а сами ще не затрудни. С ненормалните лице. Защото съм ненормален. Като за начало, много е важно техниката, която ще правим на лицевата опора, тази да е навътре, активирайки правилно ядрото и корема. Раменете да са надолу. Когато отиваме надолу, се снижаваме, лактите са върху ръцете и когато избутваме, блокираме лактите и избутваме леко от гърба. Както можем да забележим Алекса, лактите трябва винаги да са не на 45 градуса, като стрела. Ако лактите са навън, на 90 градуса, това не е много добре за рамената става и може да ви доведе до контузия. Така че винаги се съсредоточете с правилната форма и просто дори да не правите толкова много повторения, по-добре, по-качествено, колкото повече и не чак толкова качествено. Дай, брат. Айдемо! Айдемо, животно! Да, точно, да, точно. Колено. Това не е позволено, но примерно ако не трябва да може само да чукнеш леко да си дръпне така и тогава може да се... Не, с главата, главата е тежи, много е опасност некога да го смакваме. Ако направиш ръка с глава, може да се квалифицират. Да. Какво се обясня?
Добре, а последното, което ще направим, последната трудност, която ще направим е плайометрик или експлозивни лесоопорни, в които ще има съвсем леко отлепене на ръцете от земята. Идеята не е да скоча много високо, идеята е просто да активира много повече мускулатурата при самото приземяване. Както виждате сами, при момента, който се избутва, отлепва дланите от земята и това направя много повече цялата мускулатура. И в момента, в който той отново трябва да слезе за лицевата опора, тогава има много повече напрежение към мускулатурата. Така че това е за напреднали. Let's go! В момента второ упражнение за страничните коси мускули на пресата. Първо ниво, сгъваме коляното и леко сгъваме също така и краката. Отлепваме лакетите леко от земята и правим и това сгъване тук. За по-напреднали с спънати колене догоре, опитваме се да коснем пръстите на краката и правим по 20 на страна. При всяко сгъване трябва да издишаме. Това не позволява да стегнем много повече преста. Също и на другата страна. Както виждате, Алекса прави много добре българския крек. Гръбначният му стълб е справен. Цялото ходило е на земята. Стига до 90 градуса. С успоредно коляно, таз и пета. Да, продължай, брат. Трябва да напрегнете главно предния крак. Отпуснете малко повече задния крак. По този начин изцяло ще се фокусирате в кръка, който е отпред. И от друга страна, ако ви не тежи прекалено много, винаги можете да използвате задния крак, за да добутате самото напрежение. Да, и там 20, ще усетите псоа са много повече. 10-20 повторения. Тук правим 10-20 повторения на крак, зависимо от това колко напреднали се чувствате. И за по-напреднали, тия, които се чувстват много по-силни, ще сложим елемент стабилност. В случая една топка, която ще направи така, че ще осложни вашето упражнение с българския крек. Винаги стягайте ядрото, това е най-важната част, за да може да сте по-стабилни. Следващото упражнение е странно, може би много от вас са чували за него, но в интерес на истината е изключително ефективно. Това нещо го открих по време на пандемията и от тогава, когато няма възможност да тренирам с никакви тежести при мен, искам да отварям бицепс и трицепс, правя това доста странно упражнение. За целта ще ви нужна кърпа или тениска, нещо, което да може да дърпате страни и то не се разтяга много, така че може да активизирате максимално трицепсите и бицепсите. Какво правим в случая? Взел съм една хавлия, хващам ръцете и ги извивам навън, като силно издърпвам хавлията в страни. Виждате как това активира бицепса. И това, което правим, 10 до 15 разгъване с сгъване. Просто пускам надолу, през цялото време прилагам напрежение върху хавлията. 1, 2, не спираме да оказвам напрежение върху хавлията. 3. Колко по-силно дърпваме, толкова по-трудно става. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Айде, последно. 10. Браво. Лично на мен много ме харесва това упражнение и бих искал да го затрудня. Ти си човек, винаги има какво да добавиш. Чипка. В случая това ниво е за начинаещи, разбира се, на крак. Аз мисля да го направя една идея по-трудно. В момента, в който сме на земята на планк, разкрачваме краката, за да имаме по-добра основа. Лактите успоредно с рамото на земята и от същата позиция правим също каквото сами каза. Избутваме навън, изтягаме хубаво хвърлията и постоянно има напрежение. Цялото тяло.
Следващото упражнение са кофички на пейка. Вие може да ги споменавате къща на леглото, на стола, на всяка една повърхност, която може да позиционирате ръцете малко по-високо от краката. Упражнението е доста популярно. Слагаме, отпускаме ръцете, слагаме ги на натуралната им широчина, като за начинащи. Изпълваме краката напред и пускаме тялото близо до пейката, стола или леглото, зависимо от това на какво сме станали. И правим от 20 до 30 повторения. Питайте да пуснем додолу, по 90 градуса лактите, да изпълнем максимално горе, като заключим лактите. Както виждате, леко сгъва колената сами. Това прави упражнението една идея малко по-лесно. В случая, че краката са по-назад, това ще е много по-лесно. И в случая, че краката са по-изпънати и по-напред, това ще направи упражнението малко по-трудно. Така че в зависимост от вашето ниво, или по-сгънати колене, или изпънати изцяло. Както аз обичам да се затруднявам повече живота, ще направя една малко по-трудна вариация. Сгъваме ръцете по-тясно от задната страна и издигаме краката на височина. В този случай ще затрудним повече живота. Вземи се едно жена, че прави живота труден, бро. Да. Спрей нормални стига вече с... Последното упражнение е Plank Jacks. Първата вариация или първата трудност е заставаме позиция на лице в опора, ръцете са под раменете. Отваряме и затваряме краката, за едно отваряне, едно събиране, едно повторение. Тук натваряме кръста, идеята е да не пускаме таза надолу, а да държим кръста максимално неутрален. Това се случва, когато тегнем максимално време. Втората вариация ще бъде така наречените Plank Jacks с Mountain Climbers. Едно. Добре. Две. И три. Отново казвам, това е хрумка на голо. Винаги се опитва да направя упражненията доста по-трудни. Но ако искате в по-кратък период от време да извършите повече работа и да бъде по-трудно упражнението, винаги търсете начин да си, както го казвам, да си усложните живота. За да усложните това упражнение, още повече, това, което можете да направите е да изнесете раменете малко по-напред в позиция планч. И в случая краката са ви във въздуха, докато сменяте. Break dance, b-boy. Let's go! Това бяха упражненията показани доста детайлно и забавено. Целта е да направим цялата тренировка, всички упражнения едно след друго, продължаваме на 4 рунда, като почивката между всеки рунд е от 1 до 2 минути. Колко бързо ще го направите вие, т.е. колко бързо вие ще го направите, може да напишете отдолу в коментарите. Искам да напишете колко време ви е отнело да направите всички 4 рунда, плюс почивката от началото до края на тренировката, за да видим колко бързо се справяте вие, а ние сега се хващаме с цялостта тренировка. Правим го! Let's go! We'll be right back.
Това беше интензивитета, с който се случва един рунд. Остават ми още 3 рунда и 40 секунди от почивката. Доста добра кръгова тренировка. Цялата горна част вече е на помпване. Не знам как ще издържим още 3 рунда, но няма да се предаваме. Правим го. Много добре. Алекси, вика, кой ще го прави това нещо вкъща? Който го прави това нещо вкъща, напиша Алекси, аз го правя, защото съм машина. Да, който го направи вкъщи, да тагне Алекса и да му каже, аз го направих. Тагва го Алекса в Инстаграм, Алекс ще го репостне и ще каже, добър си. Ще кажем, ела, брат. Ела. Аз малко... Направих ковчиките малко по-лесни. Също така и българския клек. Същаше. По-скоро ви правих на средно ниво, за да мога да запазя едно и също темпо. Почивката, която взехме, беше само 2 минути. И поддържахме доста епично време за изпълнение. Около 4 минути. Защото аз обрязвам как няма... С Алекса дърпаме на лицевите опори. Алекса свърши пори на лицевите опори, просто аз после ти. Аз имам чувство, че правиш 50 лица опори. Да, и аз също имам чувство, че правиш някой. Аз забелязах, че Алекса малко повече на 30 го отдаваше. Ти беше малко по-кратко range of motion, обем на движение. Аз слезах доста по-надолу и избутвах по-нагоре. И затова все едно по-бавно ги правих, но пък ги правих с по-голям обем на движение, заради тая причина. Да, това е този, ти използваш по-голяма част от мускулатурата си. Другото е, че приема ти наваксваш на корените преси. Така, т.е. всеки имаше, в един момент имаше силна част от упражненията, другите наваксваха в това време. Но истината е, че винаги, когато отново ще докажа, ще го потрети, ще го повтаря всеки път, винаги, когато тренираш с хора, които са с висока спортна култура, с високо ниво, и работа става малко интензивна, защото винаги присъства този състезателен дух. И тренировката на състезателя в различни спортове, и тренировката го има това, този момент на леко гонене. Дори да е само тренировка, дори да е всеки за себе си, главата ми винаги имаше такова, Алексе, малко по-голос мен. Да. Един странен глас в главата ми, който винаги... Това е здравословно състезание. Тоест, когато тренираме заедно, идеята е да се бутаме да става по-добри с всяко едно повторение. Сега заповядате на дъската да видите колко време до днес всеки един рунд и забележете. Забележете как с всеки следващ рунд времето падаше. Защо се случва това нещо? Защото в началото опитваме почта, опитваме това, което сме си направили за вечера с тази тренировка и респективно после разпределяме силите така, че ден да може до края на тренировката да държим едно високо темпо и винаги, почти винаги предпоследния последния рунд са най-добрите, защото усещаме, че сме оставили много сила и не искаме да стръгнем от залата свежи. Still more juice. Да изцедим накрая силите, просто си давахме много повече зор в последния рунд, отколкото в първите, за да може да преценим горе-долу дали ще ни останат повече сили за следващите рундове, което се получи доста добре. Найс. Окей. Следващото нещо, което предстои след тренировката, какво мислите, че трябва да е? Следващия път, когато съберем тримата, Алекса, Гого, Сами, това трио, може би и други хора, които са от Игрея водата, техни любими са отборници, може да правим нещо по-голямо. Имаме идея да направим нещо като по-голямо спортно мероприятие, на което е присъствате вие. Пишете долу в коментарите дали сте заинтересовани да се присъедините на една лайк тренировка някъде с нас. И ако да, кой бихте искали да присъствате тренировката и в следващото видео. Аз лично съм доста развълнуван за тази идея. И аз също. It's gonna be nice. Окей? Okay? Дайте ми един лайк, subscribe. Отново последвайте Алекса и Гого в тяхните социални мрежи. Когато направите тренировката, тъгнете Алекса и Гого в своя Instagram. И Сами. Точно така и мен. Ние ще ви репостнем и ще се радваме вашите успехи, защото ето това нещо, което може да направите самички вкъщи и с голяма адеквация и голямо желание, никъде другаде не може да направите. Всъщност, доста яко аз се чувствам напомпан. Изобщо не беше. Някакви много базови упражнения на пръв поглед, но ако наистина ги направите правилно и с доста добро темпо и интензитет, може да постигнете много добри резултати. Просто вие самите ще се изненадате.
И последно, цялата тренировка, работната част ми отне по-малко от 7 минути тук. По-малко от 20 минути. Да, 16 минути нещо. 16 минути с почивката около 20 минути. Тоест, ако си да правите една силна, интензивна тренировка, не ми трябва повече от 10 минути за графика и 20 минути за основна част на тренировката. Райте, последно казваме, последвайте нашия канал, последвайте Гого, Алекса, Петя, Мари и мен. Тагвайте ни и се виждаме скоро.